Вие гледате Code Health TV, а това е предаването, в което срещаме спорт, изкуство и бизнес 180 градуса. Днес на гости ни е един наш приятел, един много голям човек и на размери, и като душа. Днес на гости ни е стронгмена, човек, който е фитнес инструктора Тарек Щеви. Здрасти, Тарек, как си? Не сме се виждали толкова много време. Изглежда страхотно. Благодаря, благодаря. Ами, страхотно се чувствам, много се радвам, че съм тук при вас отново. С нетърпение очаквах да се видим с вас двамата по някакъв подобен повод и да си поговорим. Наистина е много и винаги е било много приятно тук при вас. Тук ние... или където и да било. Имаме, благодаря. Ние имаме проблем винаги с това как да те представим. Защото ти си треньор, но ти си състезател, бил по трибой, стронгмен, мас реслинг. Дай да започнем от там. Какво се случва с спортната ти кариера напоследък? Напоследък от подкаста насам, може би от към... От последната година. Ами... След вашия подкаст, когато заминах за Полша, състезавах се отново, представих България добре, спечелих трето място за годината оверол в цялостното класиране. Това и... за кой спорт? За мас реслинг. За мас реслинг станах трети в света за годината. Я разкажи на хората какво е мас реслинг, защото съм сигурен, че по-голямата част от нашата аудитория не знае. Мас реслинг е вид силова борба, в която двамата участници имат фактически три рунда, в които застават един срещу друг. На земята има една дървена летва, която е с дължина 2 метра. Няма контакт между състезателите. Сядат един срещу друг, подпират си ходилата в летвата, дават им една дъбова пръчка, която е 30 см на дължина. И съответно един състезател хваща отвътре, другия хваща отвън и имате три рунда след като съдията даде старт, да се изхвърлите, да се обърнете, да му вземеш фактически на противника пръчката. Защо е силова борба? Понеже ти използваш цялото си тяло, цялата си физическа сила да издърпаш опонента назад в момента, в който съдията даде старт. Аз мисля, че съм имал такъв успех в този спорт заради структурата ми, силовата ми подготовка и като цяло силата, която ми е давана от стронгмен, от трибой, доста добре се трансферира в този вид спорт и затова успях така да прогресирам толкова бързо. Това, което бих казал е, че в този спорт леката категория е много по-трудно се състезават хората, там имат повече конкуренция и мачовете са много по-дълги, докато при нас тежките нещата опират повече до сила, затова аз влизайки в тежка категория директно имам повече шанс. Въпреки, че съм нов в спорта и не съм имал толкова години за гърба. А кога става въпрос за тежка категория, знаем, че тежката категория няма лимит колко най-много може да е, да е човека ти. Предполагам, че във всичките тези схватки си се срещал с хора, които са много по-тежки от тебе, което е, нали, странно да си го представяме как има такива хора, но има със сигурност големи хора. Как се справяш с тези двубои? С тези двубои, ами по-бърз съм от тях. Разчитам на повече бързина, имам по-здрав хват. И по-експлозивен, т.е. моята реакция като е по-бърза от напротивника, аз успявам да го атакувам преди той да е взел решение точно какво да направи. В ситуациите, в които съм печелил мачове, както срещу световния шампион по сумо, бях спечелил. Спечели мач срещу световния шампион по сумо? Да. На джуниор два пъти световен шампион и още шампион в различни видове. Колко килограма е този човек? Последния път, като си бяхме, беше 189-190 кг. 190, да. А ти беше тогава колко? 135. Това са 40 кг разлика, реално. Какво са 40 кг разлика между 180 кг? Да. Между другото, това аз ти го казах преди да започнем запис, но от момента, в който запознахме до сега, ти си станал доста по-лин, доста по-атлетично изглеждаш. Това ли ти е цялата линия на трениране? Да ставаш по-малък, но по-атлетичен, по-експлозивен, по-бърз? Ами... И как човек, извинявай, с твоите размери е атлетичен и бърз, защото аз знам, аз съм те виждал в ситуации и ти си много атлетичен човек. Ти си много пъргав, много гъвкав, много подвижен. Как се случва това нещо, човек, който е с тези килограми, с тази височина да е толкова атлетичен? Първо имам добро минало, имам с други спортове. Не съм оставил на атлетическите умения, които съм развил в спортове като баскетбол, съответно... различен тип силови тренировки със собствено тегло, кросфит тип тренировки, многофункционални и така нататък. Вече след това да не остава някои от тези качества да се загубят, тъй като когато тренираш за определен тип спорт, губиш определени качества, но ако искаш да запазиш някои неща, които са важни, това вече от философията ми като треньор, за подхода ми към собствените ми тренировки, за да мога да участвам в няколко вида спорт и за да мога да съм пред състезатели, които
са по-тежки или по-талантливи по някакъв начин от мен, аз използвам тренировъчни методи, с които да намеря начин да съм по-добър от тях. Да се чувствам добре. Аз съм треньор, на 27 години съм, искам да съм здрав, не просто да съм силен, не просто да съм мускулест или не ми е само това фикс идеята. За мен движението е много важно и задълбавайки повече в различни подходи, които са за подобряване не само на физическата кондиция, но и на подвижността, дълголетие и така нататък. Тук вече това ме касае повече, защото на мен идеята ми е не само да тежа, нали, много и да се представям в някакъв спорт, понеже трябва да запазваш и някакво по-нисък процент подкожни мазнини, не можеш да седиш постоянно тежък, това е много стрес за организма. И е по-добре да си малко по-лек и атлетичен през повечето време, вече като наближават по-тежки състезания, тогава да се качват килограми. И сега съм в такъв период. Отделно свалях килограми за категория в класическа борба, за да мога да участвам и в класическа борба, понеже искам да се уча. Там съм много бос за сега, но имам няколко тренировки и нещата изглеждат позитивно, може би за в бъдеще. Нещо, което да ми помогне да участвам в повече стилове борби, отивайки на международни състезания с мас рестлинг, който ми отваря реално вратата. Но там има други стилове, където моите треньори могат да ми помогнат да развия допълнително, така че да участвам в няколко стила. Не си ли много висок за класическа борба? Да, ти така си, е. Тук е малко, може би е трудно да се прецени, но ти си 1,90 и колко? 7. Ти си с височина на баскетболист и си тренирал баскетбол дълго време, но за класическа борба не е ли малко трудно това? Ще видим. Ще видим. Наистина, тук не мисля да се заканвам толкова. Да. Да, ще видим, надявам се. Харесва ми, но определено в страни от това, което по принцип правя като тренировки и може би това ми харесва, че е нещо разнообразно, но основната си ми цел остава стронгмен и мас рестлинг. Добре, ти имаш доста успехи в стронгмен спорта. Би ли ни казал малко повече за това как се готви един състезател, за това, което повечето хора са виждали в стронгмен, битките, обръщане на гуми, теглене на тирове, носене на кегове. Как се готви човек за това? Първо, атлета в този случай трябва да разглежда себе си като някакъв инструмент за справяне с определена задача. Всяко едно състезание има определен тип дисциплини и спрямо дисциплините, които следват, ти трябва да си подготвен. Тоест, твоята представа трябва да е как аз да създам такова тяло, такава физика, която да може да се справи с това нещо. Като някакъв вид норматив. Нали, треньора и опитният състезател си го залага по този начин като задача. И всичко при нас е в цифри и в определени дисциплини. Ти, ако си достатъчно кадърен като състезател или достатъчно кадърен като треньор, можеш да наблюдаваш различните потребности на един такъв спорт, за да прецениш какъв тип тренировки да правиш, как да се възстановяваш. Разбира се, това всичко се филтрира в графикът на един работещ човек, в графика на един треньор в моя случай. Вече съм и женен, нещата съответно се променят, много благодаря, променят се от към динамика в ежедневието и всичко това трябва да се съобразява, да се нагласи, но въпреки това да оставаш във форма е много важно и съответно да надграждаш изключително важно. Целта е надграждане в нещата, които те доближават до това ти да си по-добър атлет за съответните дисциплини, съответното състезание, което може да следва. Това, което повечето хора си представят, когато чуват стронгмен, си представят ни хора, които идат по 16 000 калории на ден, тренират с някакви тонове железа в залата, взимат някои субстанции. Това ли е всъщност, нали, образа на стронгмена или може да е съвсем различно нещо? Реално класически образ на стронгмен е това, но това е класически образ на стронгмен, който се променя и хората, които следят спорта, могат да видят, че атлетите, които печелят състезанията в момента, се променят. Спортът е ориентиран към малко по-изчистена физика, малко повече бързина, малко повече атлетичност, защото както в... Как да го обясна? Самия спорт се мени, за да набира повече популярност и да набира повече таланти. За това се оказва, че това да си просто много тежък, което това води да дадеш толкова много калории, да взимаш много тежки субстанции, това води до това ти да ставаш много тежък, понякога това води до това да си по-бавен, по-летаргичен, по-бавно да се възстановяваш и по-бавно да се справиш с дисциплините. Сега се търси да си възможно най-силен, но на определени килограми спрямо твоята височина, според мен, за да можеш да си най-оптимален. Това се опитва да филтрира самия спорт от наблюденията ми през годините, специално към стронгмен.
не знам дали сте запознати, дали мога да използвам имена, но примерно да. Атлети като Брайан Шел, който вече 4, той 4 титли има и много пъти се размина с още една. Той не може да се конкурира с останалите атлети в момента, понеже те са много по-бързи и вече го настигат и на сила. Съответно такъв тип малко вече отива в историята това да си големия чичко с коремчето и да си 180-90 кг, 200 кг. Ето, повечето такива състезатели, като премопланината, Хафтор, Бьорнсън, те имат по-кратки кариери, поради една или друга причина. Такъв тип физика много по-трудно да се поддържа и съответно така всъщност не можеш да продължиш това над системно надграждане с годините, когато ти трябва резко да промениш физиката си заради това, че прекалено много тежиш. Кое е нещо, което отнася най-много товар в организма? В смисъл, черния дроп ли от толкова много храна и субстанции, ставите ли от големите килограми? Кое е нещо, което първо се прецаква в системата на тези големи мъже, за които си говорим, които вече явно не могат да продължават кариерата си по този начин? Цецото, говорим за по-големи мъже от мен. Да. Понеже аз, както споменах, здравословния фактор и дълголетието, което ме вълнува, искайки да съчетая нещата заедно. Това, което бих казал е, че това, което най-много се натоварва, зависи кой от какво най-много си сипва. За това става въпрос сега. Ако тренираш изключително много, обаче с недостатъчно познание, недобра техника, влачиш стари травми и така нататък, опорно-двигателния апарат започва да страда. Ако се натоварваш прекалено много с излишни калории, излишна храна, излишни медикаменти, ясно е, че органите ти страдат, черния дроб страда. Има ли здравословен начин човек да унищожи 10-15 хиляди калории на ден? Има, има, разбира се. Не само, има хора, които ядат повече калории от стронгмените, просто не са 200 кг. Да. Пловците ядат повече от стронгмените. Как би изглеждало на такова ниво с 10 хиляди калории, без да е джънк? Без да е джънк? Да. Добър въпрос. Ами аз съм... За пример, аз съм правил 10 000 калории. Случайно те попитах. Да, ти знаеш, аз съм стигал и 12 в подготовката, но... И то доста хелти. Доста хелти, бих казал, да. Горе-долу, какво ядеш в такъв период? Много ядки. Да, добре, калоричната храна, която говорим, обаче, той дете да е калорична, но макро и микронутриентите да са на лице, така че да има определен баланс. Той да ти да качваш килограми правилно. Да. Много червено месо, ориз, картофи, въобще сладки картофи, като цяло може да изреда, но не да губа времето на хората с полезни въглехидрати и така нататък. Като грамажи, бавно разграждащи се и прочие. Бързите въглехидрати са около тренировката. Ако трябва да говорим за грамажи, добре, искаш грамажи. Ти обичаш интересно в цифри, да, обичаш. Обичаш да ти казвам, че пия по 15 литра вода, да, така както и да. Интересно ще е на хората да го чуят. Това е 180 градуса в мисъл. Добре, добре, да кажем... Да кажем да кажем, че кило и половина телешко, примерно. Говорим с 10 000 калории, как може да изглеждат. Да. Мога да си го сметнат после зрители. Кило и половина телешко... На ден. На ден, нали, за един ден. Да сметнем още примерно 300 до 500 грама някакви видове ядки. Да кажем яйца, доста яйца. Могат да стигнат до 20 яйца на ден, но това не е... В дългосрочен план. Това е преди състезание. Това е преди състезание. Това идеята е точно така. Това всичкото е едно цяло меню, нали така? Да. Защото аз ако изям 300 до 500 грама ядки сам, аз мога да нямам повече изобщо 2 дни. Обаче аз само чувам тук ти казваш неща и само чувам как на касата пипкат там нещата, продуктите. Предполагам, че това е много скъпо нещо да се поддържа като... И как един атлет, който ние знаем, че това не са мейнстрим спортове, които си изкарват много пари, има много спонсори, как един човек, който трябва да даде по 10 000 калории, който трябва да е килограм и половина телешко, чисто месо хубаво, успява да се издържа по този начин, успява да си набавя тези пари, за да може да си набавя тази храна? Ми, ако питате за атлетите в България... За атлетите в България, ние да. Ние нямаме атлети, които да са в момента състезаващи се, които примерно да са над 150 кг. Просто нямаме. Или ако имаме такива, те са доста... Както ти ви казвам, нали? Unhealthy. Да. Защото е лесно да си дебел. Да. Лесно е да са ти много високи подкожни мазнините. Това е хубаво за тениска, можеш да произведеш. Лесно да си дебел. Лесно е да си дебел. Нали, ако си силов атлет и просто ядеш без да гледаш тези неща, да, ти качваш маса, но това е за сметка на бързина, на много други неща, които са чисто атлетически, ти не си способен да ги правиш, а вече да не коментираме щетите, които нанасяш в дългосрочен план организма. Кое промени, поне моето наблюдение, че последните 10 години всички спортове, бодибилдинг, стронгмен, по някакъв начин започнаха да залагат
на този здравословен подход. Знаеш, златните години на бодибилдинга се свързват също с много субстанции, много храна, много нездравословни начини да станеш, да добиеш тия форми, които имат хора като Рони Колман или Дориан Йейтс и така нататък. Същото е и с стронгмена. Някакси започна да се мести фокуса и в двете неща. Защо става така? Повече информация ли добиват хората? Две причини. Всяко нещо, което искаш да популяризираш, трябва по някакъв начин да е по-близо до зрителя. Колкото по-далече от зрителя, колкото по-далече от потенциалният бъдещ участник, фен, толкова по-зле за бизнес. Съответно, до голяма степен хората вече имат достъп до повече информация. Не бих казал, познанието е, ако разбираш информацията, но хората имат повече достъп до информация, която да отсее това, което е адекватно за мейнстрим зрителя и да може по някакъв начин да се включи, за да може да се чувства част от това нещо. Затова трябва да е по-добре естетически изглеждащо и трябва да е по-функционално, понеже това е нещо, което навлезе по-сериозно в фитнес средите. И въпреки всичко, и бодибилдерите продължават в момента мейнстрим бодибилдинга да стават все по-големи и по-големи. Това е защото бодибилдинга не е... Как да го кажа? Там не се иска, не се иска атлетизъм, там се искат определени критерии от съдиите и съответно хората, които се състезават с бодибилдинг, гледат как могат да дръпнат, дали с размер, дали с пропорции да дръпнат пред съответната конкуренция. И затова нещата продължават в тази насока. Но тези хора, на тези хора не им се налага да тичат с тежести. На тези хора не им се налага да вдигат прекалено тежко за веднъж. Някои от тези неща, които ние трябва да правим като състезатели, на тях не им се налага. Те правят каквото необходимо да са големи, а какво могат да правят с този размер. Но ако гледаме от антропологична гледна точка, сега ние от римско време насам, когато виждаме на арената хора, искаме те да са чудовища, искаме това да са едни огромни скали. А сега ти това, което казваш, явно вече хората искат да гледат хора, които са по-близко от тяхната физика. Това ли, как ли да го разбирам? Защото това се променя по този начин. Не искаме вече да гледаме тези фрикове, тези чудовища, които никой не може да си представи как е станал толкова голям този човек. Искаме да виждаме хора, които по някакъв начин да са като нас, бе. Да. Ами зрител иска да си каже... А и аз го мога това. И аз го мога това. Да. Това е много важно. Трябва да се припознае по някакъв начин. Другото, което е, то трябва да му хареса. Ако не му харесва естетически, не мисля, че би се съгласил да се занимава, да участва, да гледа. Тоест има някакво връщане на фитнес естетиката по-към ранните години, към Арнолд естетиката. Тази гръцка класическа визия за мъж, който не изглежда като чудовище, а е по-скоро пропорцията на гръб, кръст, крака и така нататък. Нещо такова по-нормално, по-постижимо. Да. Така е. Точно така е. И то не само, че се връща назад, то се връща назад не като критерий, може би, на самите състезания по културизъм, но самия факт колко видове бодибилдинг шоута вече има. Нали? То не е само бодибилдинг, те са... Не искам да започвам да ги изреждам, те са много и съответно има различни критерии, в които могат да участват много и все повече хора участват. Но това, което аз бих казал е, зрителя иска да бъде впечатлен. Той, за да бъде впечатлен, не винаги... Някои неща си изтъркват. Колко по-голям може да стане един човек? Нали? Това може да си изтърка, докато представянето на самото състезание, изпълнението на определена дисциплина, майсторството, нещо, за което сме си говорили преди, то винаги ще впечатлява. Но когато говорим само единствено за физика, чисто естетически, това, с което можем да впечатлим, не винаги е само размер, защото просто в един момент, точно както казвате, вие изглеждате изродско. Изглежда изродско, изглежда фрики, изглежда чуждо, изглежда като извънземно, не е това, което... Не те мотивира, те плаши малко. Не те мотивира, то директно те отказва. Да. През последната година и колко са вече, 2-3 месеца, много спортове пострадаха от цялата тази ситуация. А тези спортове, които не са толкова в публичното око, пък още повече пострадаха. Успя ли така стронгмен състезанията, целият този спорт да стигне до ниво, където вече не могат да се правят състезания, не могат да се издържат атлетите? Как промени цялата ситуация, ковид-кризата и сега в момента започвате пак да се правят състезания? Голямата сцена си е голямата сцена, там си такът нещата.
На малките сцени не е точно така, зависи в коя държава си. В нашата няма да ти казвам. Имало едно състезание по стронгман за последната година, Балканско първенство, на което аз станах втори. Това, което ще кажа, че много хора започнаха да се ориентират към онлайн платформите, за да лайвстримват определени състезания, pay-per-view и така нататък. Съответно, доста състезания на този принцип работят. Има състезания, по-малко са отпреди, но има държави, в които има много състезания, без значение от ситуацията, като например в Украина. Просто колегите ги гледам, че постоянно имат в абсолютно всякакви категории. Много зависи от държавата. Много зависи от държавата. В световен мащаб, да, нещата са понесли някакъв удар, но спорта не спира да се развива и да се променя. Добре, ти си персонален треньор вече колко години? Девета година. И така си много активен, работиш с доста клиенти. Един от добрите треньори в България, все повече и повече името ти се чува като персонален треньор, не просто като състезател. А кои са най-честите проблеми, които виждаш в работата с обикновените хора, а не спортисти? Това, което бих казал е, че много от хората имат проблеми с стойката. Една от причините да се интересувам повече от работа върху стойка, подвижност на стави и така нататък е самия факт, че пазара започва да го налага, хората започват да се ориентират, че могат да се чувстват по-добре, без значение от възрастта си, стига да работят върху интеграцията на ставите и баланса в скелетно-мускулната система. Като винаги ще го има този пазар за искам да отслабна, искам да кача, искам да вляза във форма за, нали, кажи събитието, искам плочки. За лятото искам плочки. Това никога не изчезва, то не остарява, но въпросът е, че хората вече малко повече се интересуват от функцията, което браво, най-накрая се интересуват повече от функцията на организма си. Не казвам, че това е нещо, което наистина е навлязло много в България, но лека по лека навлиза, като разбиране, че трябва да можем да се движим, не просто да изглеждаме, сякаш се движим. Има ли вече тази нагласа на човек, който идва при тебе? Аз имам някакъв проблем с тялото, затова трябва да го решат в движение. А не, в смисъл да правя нещо, за да реша проблема, а не да стоя на дивана и да си почивам. Радвам се, че зададе този въпрос и се радвам, че да, това е вече доста по-често воден разговор с различни хора. Осъзнаване има някакво. Не се чувствам добре, правейки това, седейки така. Правейки това, което по принцип си правя, ме кара да се чувствам зле, затова осъзнавам, че аз трябва да дойда, за да се чувствам по-добре. Да отделя този един час на ден или зависи колко можеш да отделиш, как се чувстваш по-добре и от какво можеш да се възстановиш най-вече. Промени ли се културата на българина за относно така виждането, че трябва да се работи с треньор, когато си в залата? Допреди няколко години имаше стигма към треньорите. Всеки каже, бе, треньор, някаква батка там да ми казва как да правя лежанка. Промениха ли се малко това разбиране? Смея да кажа, че отчасти да. Отчасти да. И определено навлиза като разбиране, че трябва да... Понеже има много информация. Yeah. Хората вече всички имат достъп до много информация. Няма кой да им я отсее. Много от хората предпочитат аз и мога сам ще си го науча, сам ще си го направя. Обаче резултатите са това, което говоря. Липсват ли резултати, хората започват да се ориентират, че добре, за тази услуга ще ползвам Цецо, за другата услуга ще ползвам Орлин, а Тарек ще го ползвам за треньор. Еди, кой си ще го ползвам за треньор? Той е треньор, той е за това. Отивам на фризьор, не се подстригвам всеки път сам, нали? Примерно това е идеята, че започва така да го разглеждат. Както го гледа модерния човек, както гледа европеец. Да. Ама тази промяна по-скоро от навлизането на положителните примери в тази професия, защото знаем, че стигмата за тези батки, които ни казват какво да правим, идва от тези примери, защото много често преди 5, 6, 10 години имаше точно и такива неподготвени хора, които казваха на други хора какво да правят, без да знаят те наистина какво трябва да се случи. Здрав и назобен, аз ставам тренер. Аз мога да ти покажа какво се случва. Или просто хората наистина почват да придобиват тази финансова възможност да си позволят фитнес треньорите и да си позволят да инвестират в здравето си, в информация за това, което правят. Дали могат да си позволят или се карат да си позволят? Намират пари, намират време да инвестират в това нещо. То е въпрос на това как ти оценяваш тази услуга. Защото хората намират пари за какво ли не и време за какво ли не, но когато става въпрос за нещо важно, ти трябва да имаш
някакво осъзнаване, че това е инвестиция, която ти трябва да правиш за себе си. За себе си и за близките ти в дългосрочен план. Добре, как гледаш, ти каза пак времето, преди малко каза един час на ден, някои хора тренират три пъти в седмицата по един час. Как виждаш кожата на тези хора, които се опитват да намерят този един час или тези три часа на седмица, ти като човек, който е в това нещо през 8-9 часа всеки ден? Това, което трябва да направи един човек, отивайки при треньор, примерно ако дойде човек при мен, персонализираме абсолютно всичко. Неговите потребности, неговото време, оптимизираме процеса на неговият начин на живот. Ти знаеш за какво става въпрос. Знам, много добре, да. Не правим така, че да накараме човека да излезе толкова от зоната си на комфорт, че да му е невъзможно да изпълни този план. Ние му поставяме цел, която е достижима с помощта на треньора. Това е. И съответно, всеки един може да намери определено време да тренира. Има в момента, нали, заради карантината, колко хора тренираха в паркове, колко хора тренираха в къщи. Всичко може да бъде оптимизирано, стига да имаш желание. Защото това, което всъщност трябва да намериш е, както казваш ти, може да е два пъти, може да е три пъти, нали, веднъж няма. Но дори да е веднъж, винаги е по-добре да го има, отколкото да го няма. Имаш този един час, важно е следното. Каква е структурата за това време, което използваш за тренировка? И каква е структурата на планът ти, тренировъчният, начинът ти на живот, спане, хранене, стрес менеджмент? Как разпределяш в подхода ти с твой клиент, колко от твоите лични знания да приложиш, това, което имаш като експириенс върху себе си, колко от неща, които си прочел на теория и знаеш като човек, който се занимава научно с спорт? Колко е личен опит, колко е теория? Всичко се смесва в един момент. Въпросът е, че практиката е това, което отсява тези действия, които аз прилагам спрямо подхода ми към тренировките с клиентите. Отсява се от опита, отсява се от практиката със съответния клиент. Това да имаш 9 години или достатъчно години зад гърба си треньор, трябва да имаш треньорско око. Ти трябва да можеш да прецениш много неща за твой клиент и го има, разбира се, психологическият елемент. Ти трябва да общуваш с този човек, ти трябва да контактуваш с него, да имаш добра комуникация, за да знаеш как да направиш така, че той да прави някак, да може да надгражда. Да. Това е цялата работа. Ще те върна малко пак на стронгмени, на спортовете, с които се занимаваш. Ти сега влизаш, ние добре знаем, че в златните години, златната възраст за силовите спортове, за издържливост и така нататък, виждам, че се стремиш да влизаш в повече спортове. Какво предстои за тебе като атлет? В какво се стремиш? Влизайки в тези бъдещи творчески планове. Така. Това, което бих казал, и аз съм човек, който планира прекалено много. Аз съм човек, който планира много и планирам и в бъдеще, планирам и настоящем. С ситуациите, които се случват в момента, да ти кажа честно и благодаря на моята прекрасна съпруга, се научих и да не планирам чак толкова за напред, защото доста тежки разочарования имаше през тази една година, в която освен това, че нямаше спорт, много други неща бяха затруднени, много лични отношения бяха променени. Това, което аз бих казал, е, че вместо да планирам толкова напред, понеже какво? Аз мога да си направя план и подготовка за състезание. 90 и колко процента от състезанията в абсолютно всякакъв вид спортове отпаднаха на средата на подготовката на хората. Това, което правя, е остре брадвата, момчета. Гледам, нали, гледам да седа остър, подготвен, да. Гледам да не се отдалечавам толкова от най-добрата си форма, така че когато дойде възможност, нали, в кратък период от време, аз съм подготвен да изляза за определен тип спорт, определен тип състезания. Както е казал едно наше вдъхновение Дейвид Гогинс, stay hard. Stay hard, то да. Това е, да, защото много е по-лесно, когато седиш наострен, психически, физически, много по-лесно е винаги да оперираш на едно ниво, което защо трябва да падам по-ниско, защо трябва да си правя живота по-сложен, защо трябва да слизам обратно назад, да губя форма и после да ми отнеме много повече време и да рискувам травма. Истинският атлет си атлет винаги. И държи на това. Това е доста. Стандарт, братле.
който трябва да поддържаш. А как поддържаш психическото си здраве? Това е много важен въпрос за нас. Очевидно физическото здраве с тренировки и с правилно хранене, но как успяваш да в едни такива трудни моменти и за спорта, и за тебе лично като професия, очевидно е било тежко. Как се справяш с това да се поддържаш здрав психически? Фактът, че нещата, които не мога да контролирам и не зависят от мен, постоянно си повтарям, че не трябва да ме интересуват толкова. Нещата, които пряко не зависят от мен. И това, което бих казал е, че как реално не ми е повлияло толкова психически, повлияло ми обаче съпругата ми в това отношение умее да ме връща много добре в центъра, понеже когато ние сме мъже, ако не тренирам, ако не работя, ако нямам някаква почва за да изразявам себе си като човек, като характер, нещата психически започват да се променят. Но самоанализа през цялото време. Кога спираш да правиш нещо или кога променяш себе си, ако близките ти хора до теб наистина те обичат, се интересуват от теб, ти започваш да забелязваш кога не си точно това, което ти и семейството ти и ти като себе трябва да може винаги да се уважаваш и съответно държиш този стандарт. Караш се, ето идва следващия ден, натрупват се, стресът е брутален, проблемите, нали? Обаче какво? Мен ме интересува следващия ден, как ще се справя с него, каква е следващата задача. И просто трудно е, но всъщност е лесно. Блокираш всичко останало. Социалните мрежи, да ти кажа честно, много съм ги изоставил. Не прекарвам толкова време с хора, с групи от хора, нали? Фокусирам се върху работата ми, фокусирам се върху тренировките ми, фокусирам се върху семейството ми. Отсявам нещата, защото иначе стават твърде много и не можеш... Губиш важните неща от контрол, губиш важните неща от надзор и това, което трябва да те интересува. А това е това, което кърпи психиката ти. Това е това, което кърпи психиката ти. И трябва да имаш този фокус върху нещата, които са значими за теб. И нещата, които те карат да се чувстваш себе си и по-добра си версия и да се чувстваш добре. И да правиш така, че за другите... Аз съм треньор. В професията ми трябва да съм, не мога да си позволя да се потискам, не мога да си, много неща не мога да си позволя, защото трябва да съм отговорен. Колкото по-отговорен си, колкото по-малко не те интересува как се чувстваш, а просто правиш нещата, които знаеш, че създават определен тип нагласа. Те създават нагласата сами. Дисциплината и отговорността е това, което те кара да ги свършиш. Но ти трябва да го осъзнаеш това нещо. Много мотивиращи думи. Ние за секунда може да си представим как се чувстват твоите клиенти, когато чуват нещо такова от теб. И очевидно не само на физическо, а и на психическо ниво им въздействаш. Много ти благодарим, че ни беше гост. Ти си воин. Това беше нашия разговор с Тарик Щели. Ако епизода ви е харесал, искате да гледате още, абонирайте се за YouTube канала на CodeHealth. А за да не пропускате нищо, може да ударите и какво? Една камбанка.